Много хора, хиляди български граждани на територията на 25-ти мир ще излязат на 2 октомври и ще гласуват за Луна. Единственият надпартиен и независим кандидат за депутат. Не искаме партии, искаме Луна. Срещу мен в 25-ти район са само комунисти, само корумпирани, измислени герои, на които ние ще ударим един много сериозен шамар и ще имаме най-накрая един от нас в държавното управление. Един истински българин, който се бори за всички нас. Тя е жена, тя е руса жена и носи красивото и неповторимо име Луна. Ние излизаме на 2 октомври и подкрепяме нашата красива Луна с номер 30 в интегралната бюлетина. Нали запомнихте? 25-ти многомандатен избирателен район, град София, може само да гласува за мен. Всички българи в цяла България и извън нея не могат да гласуват за мен заради порочния и корумпиран закон, който ние ще изхвърлим на буклука на 2 октомври. Ще докажем, че сме силни, ще докажем, че сме единни, ще докажем, че искаме най-накрая човек от народа да бъде в държавното управление.